Много пъти се питаме къде сме, защо сме там, където сме. Не можем да разбереме защо ограничените ни вярвания са спънка. Дори не ги виждаме. Ние просто живееме и копираме поведението от вчера. И изведнъж се спираме и се чувстваме наранени. Или просто изгубени в това ежедневие, което ни върти. Ако искате да намерите автентичният вас, който се крие някъде вътре надълбоко, който е живял по толкова изисквания на външния свят, на системата, на другите и сте се опитвали да се впишете, да бъдете харесани, да бъдете обичани, да бъдете разбрани, да бъдете приети и валидирани от другите. Време е да заобичате себе си, да се влюбите в себе си. Каня ви всеки понеделник от 6 до 8, град Черноморец, на семинарите за осъзнато живеене. Пишете ми.